Кога за пръв път се влюби и съответно първият ти път като интимен контакт? Интимен контакт или? Интимният контакт беше много късно. Много хора не вярват, че аз започнах да правя секс на 23 години. Хората си, като ме видят, хората си казват, то се разкъсват го, то сутрин, много вечер и един път за 4 часа. Така си казват. Да, така си казват. Не зная, че всъщност аз нямам време за това нещо. Така, чакай сега. На 23 години го направих. Вече нямаш, да. Преди може би било друго. Да. Но не, аз на 23 станах известен. Така е. Аз на 23 години станах популярен, така че не съм имал много време за тези работи. А любовта влюбих се, може би, за първи път, когато бях на 11 години. Супер неподходящ човек. И след това се видяхме, видяхме се миналата година. И беше много, много странно, защото аз нямаше какво нищо друго да направя, освен да вдигна главата си горе, високо и да подмина. Някакси... Той не е споделил любовта ти или просто те е наранил с нещо, защото ти не си човек, който отминава хората, които те познават, обичат и имат отношение с теб. Не знам защо. Някаква защитна реакция беше, може би, мига, в който се вдигнах главата и вирнах носа. Не знам, може пък да съм изпуснал любовта на живота си. Първата любов да била любовта на живота ми. Човек никога не знае, когато прави такива прибързани неща. Слушах едно интервю, в което казваш, че ти си плакал, когато си писал песента всеки път, изцяло. Плачеш ли, когато получаваш оргазъм? Не, защото моят оргазъм е много странен. Специфичен е. Смисъл? Тоест, моят оргазъм е по-различен, по-друг. Да. Вие при вас, жените, имате вагинален, имате клиторен, нали така беше? И анален има също. И анален. И при жените. Не съм го изпитвал, знаеш ли? Да, но казва, че е най-силен. Зависи се сила. Ако ти харесва болката, може би наистина да изпитваш оргазъм, анален оргазъм. На мен лично не ми харесва болката, не си падам по нея. Може би ми харесва едно малко по-грубо отношение, но в никакъв случай директната болка. Ти говориш за твоя оргазъм, който е нестандартен, различен. В смисъл, в какво се изразява тази различност? Може да го обясниш, да го опишеш? Не мога да ти го опиша със сила, сериозно ти казвам. Трябва да го изпиташ. Да присъствам. Трябва да присъстваш, за да разбереш. Няма как да се опише. Това си е нещо мое, което не зная. Само един път ли или повече? На вечер ли? Или по време на... Един път ми стига, да ти кажа. Аз не съм лаком човек и алчен. Единно вулканичен, както се казва. Да, предпочитам да си почина след това и да... Не обичам някой да се поти над мен и капките му под да падат. Някакси ми е много супер нечистоплътно. Не обичаш ли първичния секс? Не. Обичам грубия секс, но не и първичния, защото първичния секс, аз го създам, например, на мига, някъде нещо се случва, сваляш гащите и го правиш. И с някой непознат съвсем човек. При мен няма как да се случи това. Не, може не викаш, не. Може той да те познава, но щом те познава... Няма да сме непознати и двамата, няма да е интересно. Да.